По цялата ни планета има места, наречени трети свят. Не защото няма богатства, а защото техните богатства са били вземани отново и отново. Поколение след поколение мощни групи са решили: тази земя, тези хора, те са тук за нашата печалба. Държави са нападани, след това оставени назад. Ресурси се добиват, гори се изсичат, реки се замърсяват, само за богатство, което се изпраща далеч. Представете си село с плодни дървета, които хранят всички, докато един ден хора отвън не дойдат и вземат цялата реколта за себе си. Сега селото е гладно. Това не е защото дърветата са спрели да растат, а защото някой е решил, че само неговата маса има значение. Когато народи или компании грабят, милиони остават бедни. Не случайно, а по план. Тези места ги наричат развиващи се, но развитието е откраднато, недарено. И какво се случва след това? Когато хора бягат от глад, бури или война, те са изпращани далеч, отблъсквани или понякога робски, отново, от тези, които първоначално взеха всичко. Защо все още е така? Защото най-могъщите понякога купуват мълчанието на лидерите. Корупцията прикрива несправедливостта. Истината е погребана от пари и власт. Всяка религия, всяка свещена традиция казва: помагайте на бедните, посрещайте чужденеца. Но твърде често вярата се изкривява в контрол и бедните се обвиняват, а не се спасяват. Ами ако вместо това властта застана на страната на слабите? Представете си, ако държавите спрат да грабят, ако тези с повече отворят врати, вместо да ги затварят. Ако всеки лидер помни, че техните избори не само градят империи, те оформят бъдещето на безброй деца. Не са нужни милиарди, за да се направи разлика. Нужна е мъдрост. Нужна е смелост да попиташ: готови ли сте да спрете, дори да се възползвате, за да може някой друг просто да живее и расте? Светът има въпроси. Достатъчно мъдри ли сте, за да отговорите? Коментар: избирам да връщам, ако вярвате, че справедливостта започва с споделянето.